дружба депото. Така. Ето го, то се вижда от тук. Ето го. Ето го и стария, къде седи във ъгълчето. Там е стария. Така. Айде, ходим. Така. Тук трябва много да внимавам. Защото там сега те първа почват кролете да влизат. Не, че не са влизали, не са излизали де, ама не за всеки случай да бъдем внимателни. Че всичко може да стане. Така, почти сме там. В 5 минути вече сме. Ето го, стария се вижда. Ето го. Там се виждат и другите. Така че, сега бързо ще го направим. Така, стойте сега малко. И тук трябва да видя къде да влезна. Ага, добре. Видях. Така, пускам се по тези камъни. Видите, колко стоим. Тези камъни. Камъняка. Така, добре. Тук сме. Сега трябва да сме много внимателни, защото тук има много бодливи растения. И за тези бодливи растения не могат да ни се закачат за ръщите и после да се скъсат. Така че след това ще го махнем. Ето тук няма бодливи растения. Ето има. Ето тази страна има. Ето ги. И ето тази също са бодлива. Така че след малко пак ще ви пусна лайв в ето ни. В депото сме. Сега трябва да гледаме някой да ни се покаже. Защото може да ни видят много лесно може да ни видят. За това трябва и така да сме тихи. Така че да внимаваме. За някой да ни види. Внимаваме. Ето ни. Минахме. Така, ето ни. Тук са. Ето го стария образец. Ето го. Стария образец, който вече седи тук доста отдавна. Така. Ето я 206-цата. Сега да влезнем и да го видим. Отворен ли? Отворен. Не е отворен. Добре. Ама иначе ето го виждам. Ето 206-цата, вижте. Тя тук седи.